2606 дни Левски няма победа срещу Лудогорец за първенство, но това не вълнува над 12 000 сини привърженици на стадион Георги Аспарухов, които вярват, че тази серия ще приключи днес. Здравейте, уважаеми зрители, ще видим как ще се справят двата отбора, поставени под сериозно напрежение, на един от традиционните врагове в своята история, говоряки за над десетилетие време, говоряки за мачове, които традиционно са изключително емоционални, много често са високо резултатни и почти винаги драматични. Такава се надяваме да бъде поредната битка между Левски и Лудогорец, а ние да разберем дали зелените ще победят своя съперник за 28-ми път или пък сините ще спечелят своята победа номер 9. Пред погледа на бившия старши треньор на Лудогорец Станислав Генчев и разбира се свързан в миналото с Левски, и двата тима ще бъдат на игрището един срещу друг за първи път през този сезон. С една великолепна атмосфера по трибуните, пълен сектора, още от часове преди началото на срещата беше разпродаден. Сектора, който ще видите в далечния край на своите екрани. Доста често, когато Левски приема Лудогорец тук, зрителите по трибуните са над 10 000, но това, което ни вълнува, е как ще се справят двата отбора на игрището. Защото ако търсим кой от двата тима в по-добра форма, едва ли някой ще отрече, че това е Левски. Сините, които спечелиха 5 от последните си 6 мача в FBET Лига и не загубиха нито един от тях, а в тази серия записаха и 5 чисти мрежи. Единственото изключение беше равенството 2 на 2 срещу Крумовград. От друга страна, Лудогорец вече е с 10 грешни стъпки за първенство. Рядко срещана тенденция, никога срещана тенденция, когато говорим за едва 9 изиграни двубоателите на българския футбол. Всичко това в деня, в който в парк Гео Милев беше открит паметника на любимия син футболист в цялата история Георги Аспарухов и състава, който Николай Костов не се избира на вратата от първата минута съвсем логично. Пламен Андреев, няколко са промените, които прави в своя тим Николай Костов в сравнение с сблъсъка от предишния кръг от първенството. Асен Митков и Рикардиньо влизат в стартовия тим. Всички други 9 бяха на игрището, когато Левски победи Славия, въпреки ранния червен картон на Семи Фадига, който остави гостите във въпросния двубой час футбол с 10 души, но това не попречи по никакъв начин на крайния резултат. По-скоро направи победата малко по-трудно, отколкото Николай Костов си представяше. От друга страна, серията на Лудогорец прави така, че отбора да е задължен да спечели днес. Главен арбитър на мача е Георги Гинчев. Георги Донов, Илян Капарашев и Ивелин Занев са неговите помощници. Вар съдия Георги Кабаков, когато виждате на вашите екрани по средата, до него неговия най-чест асистент Мартин Маргаритов. Те ще трябва да помагат на съдиите на терен, гледайки и имайки на разположение и видеоповторенията. Николай Костов пък ще гони своята победа номер 2 срещу Лудогорец в своят дебют срещу Орлите като наставник на сините в емоционална битка срещу Иван. Ивал Петев, който в милия кръг видя своя отбор да допуска тежка грешка на вратата от Симон Слуга и поради тази причина Серджио Пат днес за първи път на игрището от първата минута, откакто Орлите загубиха с 1-4 от Лудогорец в европейските клубни турнири. Всички други 10 полеви футболисти съвпадат. Акцент към водещите реализатори на Орлите Яко Пютровски, изненадващо ли не, с 6 попадения и на десния фланг Бърнар Текпетей. 16 души са се разписали за Лудогорец от началото на сезона. Забележителна бройка. Огромна част от нея е на игрището и днес от първата минута. Бърнар Текпетей след напускането на Кирил Десподов. Можем да кажем не само звездата на отбора, но и капитан. Ивал Петев беше бесен на ситуацията от предходния двубой, който беше равенство с Локомотив Пловдив у дома. Бесен на това, че по негови думи Орлите контролирали срещата. Орлите имаха категоричен и груби превес, за който дори Александър Томаш призна, но в крайна сметка зелените не спечелиха матча и може би точно това равенство ги поставя под още по-голямо напрежение сега. В двубой, който започва, ние ще му се насладим. Приятно гледане, уважаеми зрители. Левски срещу Лудогорец в последния матч от днешната неделна програма в FBET Лига. Мощно тръгва Бърнар Текпетей с топката в първите 10 секунди, само че дрибла му излезе извън чертаната на игрището и Джавата Ел Джимили подава за Андриан Краев. Добрата новина за Николай Костов е, че Асен Митков е здрав и е на разположение от първата минута. Няма го Патрик Габриел Галчев, който преодолява към момента вирусно заболяване, което тормози съблекаването на Левски от дина сам, дори включително старши треньора Николай Костов.
поради тази причина днес Галчев го няма. Това е причината Кристиан Димитров да не е натренен от първата минута. Левски иска да успе в откриващите 45 секунди. Претенцията се заигра с ръка. Няма намеса от Георги Гинчев първоначално и сега играта със сигурност ще бъде забавена, за да може Георги Кабаков да разгледа пробива на Уелтън към наказателното поле, включването на Цунами. Ако има ръка на Асвак Фон Витрих, то категорично преди това имаше рикошет в кръка му, така че най-вероятно тук играта ще бъде продължена без наказателен удар в полза на сините. Така започва матча със спорна ситуация, преди да се изминали 60 секунди. Само за да се покаже колко тежка е задачата днес на Георги Гинчев. Поставен под напрежение от над 12 000 привърженици на Левски и гостуваща агитка от Разград. Кериан Вандеркап. На практика той е заместника на болния Кристиан Димитров. Асими Фадига е наказан. А Дарлан отпада от групата на Николай Костов заради наличието на твърде много чужденци с паспорт извън Европейския съюз. Мнозина спекулираха, че Рикардино няма да бъде в тима, но ето, че деветката на Левски повежда сините. Още от първата минута се по-рядко напоследък игра Рикардино. Точно той не беше в групата за последния матч с Славия. Джевата Ел Джемили стреля с левия крак. Не точно изпълнение на Джевата Ел Джемили. Но Левски отбора, който властва на терена в първите две минути. Видя вратата на съперника Джевата Ел Джемили. Отправи хубав удар, но в него нямаше достатъчно точност, а може би и сила да затрудни вратар от класа на Серджио Пат, който макар и напоследък да е извън стартовия тим на Ивайло Петев, запазва страхотни качества. Нарушение срещу Роналдо, което ни дава възможност да преминем и през липсващите футболисти за Ивайло Петев. Няма ги контузените Диниш Алмейда, Антон Недялков, Дени Групер и вероятно скоро завръщаше се на игрището Квадво Дуа. Марсел Хайстер беше под въпрос за днешния ден. Няма го в групата Хайстер, така че Ивайло Петев е без натурален ляв крайен защитник, защото и Асвак Фон Витри и Сон предпочитат да играят от дясно. Решението е Сон да действа като ляв крайен бранител. А Роналдо е човека, който евентуално трябва да се възползва от негова слабост. Стандартна ситуация пред сините. И в подобни моменти ще липсва Кристиан Димитров. Не, че Келен Вандеркап е нисък футболист, но той дори не попада в наказателното поле на съперника. Хубаво центриране от Джевата Ел Джемили, изчистване с глава от Оливие Вердон. Уелтън. Технични действия от бразилец Фон Витри, който прави страхотен сезон. Претендира, че не той е играл последен стопката и така ситуацията вижда и Георги Гинчев, за да бъде подиран от норвежица. Може би от пръстите на Уелтън Фелипе топката излезе в стрижно хвърляне. Нямаше претенции от бразилеца. Много често съдиите взимат своите решения, точно гледайки реакциите на футболистите. Още спорове за стрижното хвърляне. Този път то ще бъде за Левски. Левски с Пламен Андреев на вратата. Жереми Петрис, Келя, Вандеркап, Косе Кордоба и Цунами в отбрана. Андриан Краев като опорен полузащитник. По-офазивна роля за Джевата Ел Джемили и Асен Митков. По крилата и на върха на нападението бразилците Уелтън, Роналдо и Рикардиньо. Весело сънародник Дарлан с Косе Кордоба. Още една възможност за Левски да центрира опасно към Серджио Пат. Висок вратар, стабилен при центриранията. Разбира се, орлите и с Сонко Сумберг в центъра на своята отбрана, за което това е емоционално завръщане на Герена. Тук решението е за нов ъгъл удар. Все още предстои да разберем и как точно привържениците на Левски ще приемат Сонко Сумберг, ако има ситуация, в която той да бъде по-директно замесен в игровата обстановка. Асен Митков, Уелтън. Добро разиграване от сините. Чист игра на Джевата Ел Джемили. Пробив от Иван Йорданов. Вдига главата Иван Йорданов. Търси подаване, което е пресъчено от Роналдо. Намираше се в тази позиция, защото Левски се намираше в ситуация след ъгъл удар. Роналдо напредва. Пас е за Цунами. Центриране към Рикардиньо. Сонко Сумберг избива в корнер, но преди той да се случи, Серджио Пат улавя топката. Играта е спряна, защото футболист в бяло е на тревата. Трудно да предположим, че от такава ситуация умишлено Сонко Сумберг върна
своя страж. А проблемите са за Клод Гонсалвеш. Точно Гонсалвеш беше изправен до своя съотборник от Орлите, който е на тревата. Серджио Пат с доста заети първи 5-6 минути. Живота му трябва да направят по-спокоен. Аз във фон Витри, Оливия Вердон, Сонко Суврък и Сон в защитата. Гонсалвеш, Йорданов и Яко Пютровски в средата на терена. По крилата са Кайл Видал и Тек Петей. А напред е Руан Крус. Няма никакво желание Ивало Петър да прави принудителна смяна още в началните минути от срещата, но ако той има избор на определена позиция, то това със сигурност е лявото крило. Ако приемем, че там Кайл Видал, Монир и Рик Джонатан се борят за една позиция, то отдясно Тек Петей не сменявам титуляр. Спокойствие за Серджио Пат. Горец, който вече стъпи на криво 4 пъти в 9 мача за първенство. Миналия сезон четвъртата грешка на Орлите дойде след 16 мача, т.е. за начало разгърчани бъркат почти два пъти по-често. Ако сте се чудили как сините ще приветства Сонко Сумбърг, вече се чуха първите скандирания по негов адрес и те не бяха поздравителни. Митков за Петрис. Келен Ван де Кап за Кордоба. Чувствате след тръгването от стадион Георгия Спарухов на Сонко Сумбърг към Хюе Фарм Арена точно. Келен Ван дер Кап се бори за позицията до Хосе Кордоба с Кристиан Димитров, но българи не играе много силно и в още един, когато е на разположение, Николай Костов го пуска от първата минута. Тук е просто, че Димитров се справяше с няколко травми от началото на сезона, плюс настоящето вирусно заболяване. Сонко Сумберг. Добър пас за Кайл Видал, който очевидно няма да има проблем да продължи матча. Тек Петей сменя посоката, Бърнар Тек Петей, вдигна крък Вендерсон Цунами и го препъна. Индивидуален сблъсък, към който често ще гледаме. Разбира се, Тек Петей не е от фланговит футболисти, който ще бъде забит до тъч линията. Напротив, ще влиза навътре, най-вероятно ще отправя удари към вратата на Пламен Андреев. Един от футболистите, които стрелят най-често в ФБ Лига е Тек Петей. Точно той търси с пета, дали Иван Йорданов, дали аз от Фон Витри, така или иначе пасът беше неуспешен. Уелтън срещу Сонко Сумберг. Тръгна да гардира топката Сумберг, но след това реши за по-сигурно да изчисти австрично хвърляне. То вече е изпълнено и Цунами владее без да е поставен под каквото и да е напрежение от Орлите. Орли, които в последните 5 мача за първенство спечелиха само 2 пъти. Също Берое и Локомотив София, като последни от споменатите успехи, не дойде по лесния начин, просто защото разгърчани изоставаха и трябваше да правят обрат. Много хора казват, че в българското първенство, безспорен факт, първия гол е определящ. Не така се оказва в последните срещи на Орлите. Закъсняли действия от Руан Крус, който загубил или не е умишлено равновесие. Влезе доста грубо в краката на съперник. Това факт е, че Руан Крус е подхлъзва, но това не е винаги уневряващия фактор в ситуацията. Така ли не, че играта е подновена. И вече наблюдаваме в хода на пълни 10 минути. Пламен Андреев. Високо позициониран, но не високо пресиращ се става на Новогорец. Кордоба. Принуден да върне към Пламен Андреев. Новогорец няма против топката да е във вратаря на Левски. Може би при Станимир Стоилов сега щеше да следва изритана топка напред от Пламен Андреев. Една от разликите, които бихме могли да открием
между Стоилов и Костов, е начина, по който се изнася топката, когато тя е във вратаря. Сами виждате как Андреев търси късото подаване. Разбира се, в случая не говорим за правилно и грешно, а по-скоро за избор. Уелтън срещу Фон Витри. Застава стабилно норвежеца. Все пак Уелтън стигне до топката, но няма запази в очертанията на игрището. Сега по-често футбол си играе в половината на Левски, за радост на сините привърженици. Всъщност днес Левски трябва да покаже как ще се справя при Николай Костов, когато играе най-емоционалните мачове, тези срещу Лудогорец и ЦСКА. Червените са следващия опонент на Левски. Защото до момента Левски се е изправил само срещу два отбора от топ-8. И това бяха поражения от Локомотив Пловдив и Черноморе. Така казано, Левски не може да печели важни мачове, но веднага отправяме поглед към европейските клубни турнири, където сините се справиха чудесно. Взеха равенство от Айнтрахт Франкфурт. Не бяха чак толкова далеч да вкарат срещата в продължения, когато реванш се пренесе в Германия. А преди това имаше и победи срещу Шкупи и АПЛ Бершева. Изчистване от Венерсон Цунами. Иначе лека корекция. Загубата на Левски естествено не беше от Черноморе, от ЦСКА 1948 с началото на първенството. Ето ги първите изблици от двата тима. Първите по-сериозни такива. Цунами се ядоса, изрита топката в тъч при вече сигнал даден от Георги Гинчев. Яко Петровски също избухна. А тук Бърнар Текпетей не търсеше чак толкова топката, колкото тялото на Андриан Краев. След което реакция от Краев и ето ги тези многократни избутвания от футболисти на двата отбора. Георги Гинчев действа спокойно и все още не дава картони. Крус. Още едно изчистване от Цунами. Петровски с глава за Иван Йорданов. И днес преборил с Доминик Янков за титулярна позиция. Петрис. Хубава топка от Жереми Петрис директно за Рикардино, без паса му да преминава през халфовете на сините. Страхотна скорост от Петрис в наказателното поле. Пада Жереми Петрис. Решението е за аут. Жереми Петрис изпревари футболист на Лудогорец. Въпросът е има ли контакт между коляното на Сон и евентуално препълване в гръб с Жереми Петрис. Дали французия не преплете сам краката си. Още една тежка ситуация. Картон за Петрис. Очевидно той е за оспорване на съдийско решение. И този картон не би отпаднал, ако Георги Кабаков реши, че тук има дуспа. Няма как да бъдем 100% сигурни в наличието или отсъствието на контакт. Това, което можем да кажем със сигурност е, че Петрис е пред Сон. Изпреварва го, топката е в негово притежание и пада на тревата. Ако има контакт, дали Жереми Петрис не изнася левия си крак към бедрото на Сон, за да го причини, ситуацията е изключително спорна и сложна. А по принцип, това, което е записано в смисъла на ВАР, че той трябва да се намесва при ясна и очевидна съдийска грешка. Може би тук Георги Кабаков преценява, че ясна и очевидна съдийска грешка няма и заради това не се намесва той. В случая дори Георги Кабаков теоретично да смята, че дуспа по-скоро има, ако не е сигурен в нея, няма да поправи Георги Гинчев. Останалото е въпрос на индивидуална преценка от всеки един от нас, наблюдавайки среща отстрани. Елджи Мили. Избутване в гръб от Андриан Краев спрямо Яко Петровски.
Негновена реакция от Ивайло Петев, но дали тя е към съдята или по-скоро към неговите футболисти и конкретно към Иван Йорданов. Това очакваме от мача между Левски и Лудогорец. Висока емоция. И може би 15-16 минути, в които виждаме доказателството, че не головете неизменно правят един мач интересен. Яко Петровски. Как ще се развие неговата съпротива спрямо Андриан Краев, защото сякаш и двамата възприемат, че има за какво да си връщат на опонента. Сумберг. Чувате каква е реакцията срещу Сумберг. Откровено казвам, едва ли Сумберг е очаквал нещо различно. Сон. Добро подаване за Кайл Видал. Бразилец влиза навътре. Свободен Тек Петето. За тази негова позиция далеч от тъчлината говорихме. Прибра топката Бърнар Тек Петей. Андриан Краев знае, че Тек Петей стреля често и даде повече от себе си в блокирането, но удара не очакваше смяната на посоката, но докосването на Тек Петей беше много силно. За разлика от това на Уелтън, който с много прецизен дрибъл е близо до аут линията, избута в гръб от Яко Петровски, но решението е за аут. Топката в очертанията на игрището все още не е излязла и бутане с две ръце в гръб спрямо Уелтън Фелипе. Тук отново не говорим за какво е мнението ни за ситуацията, а какво е мнението на съдята. Той трябва да прецени, ако има контакт, дали той е достатъчен. Георги Гинчев смята, че контакта не е бил достатъчен, за да падне Уелтън на тревата. Тек Петей. Центрирането на Тек Петей е блокирано от Цунами. Проблеми за Уелтън. Държи се за лакътя и сякаш това, което подсказва на Георги Гинчев е, че проблемът е дошъл при падането след избутването в гръб на Петровски. Разговорим между Ивелин Занев и Николай Костов. Асък Фон Витри ще хвърля тъч за Орлите. Фон Витри за Тек Петей и още един път топката от норвежеца отива в ганайца. Джевател Джемили има достатъчно скорост и въображение. Джевател Джемили не го демонстрира. Още една смяна на посоката от Тек Петей. Сега ще изхвърлят футболистите на Левски срещу Тек Петей. Пютровски, естествено срещу него Андриан Краев. И единия и другия готов да търси провокация. В случая поляка беше човек с подобно действие. Краев. Губи Краев в наказателното поле. Пада футболиста му догорец, но никой не иска да успе. Дори от лагера на Разградчани. Сумберг. Шпагат срещу него на Рикадино. Изцяло с цел да пресече подаване към Серджио Пат. Рикардиньо и Джевател Джемили са водещите голмайстори на Левски в първенството. Както вече споменахме, Лудогорец има в състава си 15 души, които са вкарвали, за да има този сезон. 16-я е Кирил Десподов, който вече игра за Палка. Тук Георги Гинчев не вижда нарушение. Левски получава шанс за контратака. Подаването на Роналдо трябваше да бъде пред Джевател Джемили. Поне такава топка очакваше 11-ката на сините. И отново спокойствие на игрището. Сякаш от началото на матча в първите 20 минути
става момент по терена, дали спорна ситуация, дали единоборство, дали провокация, в която двата отбора запават и публиката, след което нещата се успокояват, за да премине минута-две и отново емоцията да бъде висока. Дълга топка за Роналдо. Петрис се бори с Кайл Видал. Рикардиньо не получава много топки на върха на атаката и е готов да отиде до аутлинията, до линията на центъра, за да играе с топката Рикардиньо. Приемем, че тази ситуация изравнява претенциите на Уелтън за нарушение преди малко и Георги Гинчев поне конкретно в тези две ситуации не вижда достатъчно силен контакт, за да отсъди нарушение, когато футболистът с топката има водеща позиция пред съперника. Няма да намери с пас Фон Витри и Бърнард Текпете Уелтън. Сякаш си личи, че Левски притежава топката повече от своя съперник. Грубо казано 60 на 40. В последните три матча на стадион Георги Аспарухов между Левски и Лудогорец паднаха само два гола. Един от авторите им, Уелтън, е на терена. Другия негов съотборник, но вече не е Лудогорец. Става въпрос за Сисиньо. Но това не са мачове на Николай Костов срещу Ивайло Петев. Кордоба. Завъртя се Кордоба. Остави зад гърба си Иван Йорданов. Дори за момент да сте погледнали страни от телевизорите си, лесно ще разберете кога Сонко Сумбърг владее топката. Оливия Вердон. Проблеми за Серджио Пат, пресиране и нидерландеца, очевидно се справя по-добре от Симон Слуга в подобни ситуации. Роналдо беше в засада, поради тази причина не потърси паса на Рикардиньо. Проблеми за Джават Елджимили, но играта не е спряна. Двама атакуваха моментално Серджио Пат, когато той спря топката, няма изрита с първото докосване. Неминуемо в тима на Левски е спомената грешката на Слуга в предишната среща. Фон Витри. Естествено, надигран във въздуха от доста по-високия Рикардиньо. Уелтън. Ще влиза ли навътре Уелтън или ще дриблира към аутлинията? Двойно подаване между Уелтън и Рикардиньо. Уелтън е много опасен и на скорост, и от място, когато владее, но в случая Лудогорец го блокира. Пютровски. Преминава през Хосе Кордова. Съдията вижда нарушение. Спиране на обещаваща атака ли е това от Хосе Кордова? Няма картон на панамеца. Той иска игра с ръка. А той иска игра рамо в рамо, но направи няколко крачки, препречвайки пъти на Петровски. Заигра се Кордова с обувката на Бърнан Текпете. Отгоре се изиграва с притежанието и разменя няколко добри паса. Петровски за Руан Круз. Ще стреля Круз в близкия гал. Лудогорец повежда. За момента не е отсъдена засада на Руан Круз, но ситуацията категорично беше спорна. И сега в Варбуса Мартин Маргаритов внимателно следи как ще бъдат начертани линиите при изведещото подаване, което Руан Круз получава. Ето тук е момента на паса и първоначално без топ кадър, по-скоро засадата изглежда покрита от Келен Вандеркап. Автора на 6 гола Яко Петровски за момента добавя една асистенция към актива си. Тя е за централния нападател Руан Круз. Футболистът Лудогорец е на тревата,
очевидно претендира, че е ударен от хвърлен предмет от феновете на Левски. Божидар Митрев със сигурност тук би казал на Пламен Андреев, че не трябва да допусне гол в близкия ъгъл. Удара на Крус беше доста, доста добър. Ще има ли кадър, който да показва или отрича хвърлен предмет, който уцелва Бърнар Текпете? Провокацията не дойде от Текпете и жеста към публиката на Левски беше на голмайстора Крус, който каза на привържащите на Левски: не ви чувам, направи го с жест. Сините привърженици в сектор В са на оградата. Бърнар Текпете гледа към тях. А ние все още не знаем дали този гол остава. Че бутилката беше хвърлена е факт. Дали закачи Бърнар Текпете чак толкова болезнено, може да каже той. Иначе гола на Ролан Крус за момента е това, което дели Левски и Лудогорец в резултата. Доста се изписа и изговори за по-офанзивната роля на Якоб Ютровски в последните срещи, като едно от различните решения на Ивайло Петев, за да се съсредоточим все пак преди всичко върху футболното. И тази по-офанзивна роля на Ютровски, тази по-висока позиция по терена в случая, следствие и на доброто разиграване на топката от Орлите, направи така, че линията на отбраната на Левски да бъде нарушена. Голът е потвърден, засада на Крус явно няма и в 28-та минута Лудогорец е напред на Герена. Ситуацията вече е спокойна, а ние чакаме графиката. Може би малко разяснение и за нашите телевизионни зрители как всъщност става нейното показване. Засадата се начертава в варбуса, след което подават като стоп кадър на нашите колеги, които в този момент ни показват, че Крус е в чиста позиция. Така изглеждаше и първоначално, но винаги е по-добре, когато го имаш потвърдено графично. Не, че не стават грешки, може би сте разбрали какво стана вчера по време на мача между Тотнъм и Ливърпул. Тук обаче грешка няма. А Крус е човека, който не прости със своя удар. Трети гол за Ролан Крус в последните 4 срещи във всички турнири. Вкара на Спартак Търнава, вкара на Локомотив София, пропусна срещу Локомотив Пловдив. Донес бележи. Той се разписа и срещу ЦСКА. Така че Ролан Крус се оказва човек, който обича големите мачове. Добавете европейски му гол срещу Спартак Търнава. Най-важните мачове за Лудогорец, без съмнение, срещу ЦСКА, Левски и в Европа. Ролан Крус е сложил по едно тикче на всяко едно от тези три предизвикателства. Още напрежение в средата на игрището, още провокации между футболисти на двата тима, още спокойствие от Георги Гинчев. Заставане с тяло от Вендерсон Цунами. Асен Митков. Срещу него е Пютровски. Представането на клуба Пютровски прави впечатление в Полша. Може би сте наясно с какви полузащитници разполага дружина полска, но медиите страната говорят за това, че Пютровски ще бъде наблюдаван като опция за наближаващата пауза за мачовете на националните отбори. Ел Джимили.
Жереми Петрис. Излиза навътре Жереми Петрис. Едва третия човек в бяло успя да го спре. Цунами. Знае, че зад гърба му пристига Бърнар Текпете, но Ганаец е достатъчно далеч, за да бъде бразилец спокоен. Николай Костов му копна топката, за да му подаде. И Цунами вече изпълни тъча. Кордоба. Седми отбор пристига на Герена. Този сезон в FBET Лига. Лудогорец е едва втория, който се разписва. Първия. ЦСКА 1948. След това последователно, но не в този ред. Хебър, Пирин, Ботеврат, Сетър и Локомотив София не вкараха, за да стигнем до гола на Руан Крус. Уелтън. Брилянтен пробив от Уелтън. Много тактичен футболист. Съборен на тревата, получава нарушение. И Колт Лески ще се опита да накаже Серджио Пат. Може би в рамките на 33-та минута. Игра стопка такава видал, което ни намеква, че нарушението не беше на футболист номер 77. А Уелтън е способен да получи топката на фланга. Да влезе между трима души в средата на игрището. Видяхте от кого беше препънат в гръб, не от Кайл Видал. И да спечели нарушение, от което Джават Ел Джемили сигурно вярва, че може да накаже Серджио Пат. Интересно къде ще застане Серджио Пат, дали в средата на вратата или по-скоро до лявата си града. Второто. Джават Ел Джемили. Изстрел на Джават Ел Джемили. Никакво значение за позицията на Серджио Пат. Удара е доста неточен. Дори странно неточен. Това беше втори удар на Левски. Да, Джават Ел Джемили има 4 гола в FBET Лига. Но последния го вкара през юли. Без гол през август, без гол през септември. И тук не говорим само за мачове в FBET Лига. Ел Джемили не се разписи в Европа в тази серия. Петровски извършен фаут за Кайл Видал. Добро застава от Джереми Петрис. Получава нарушение тук французина. А Кайл Видал дига палец в подкрепа на идеята на Яко Петровски. Имаше един момент, в който Видал изглеждаше пред Джереми Петрис. Този момент избледня. Фон Витри. За Иван Йорданов. Задържан в гръб от Хосе Кордоба. При нарушението на тъча преди малко на Кордоба му се размина. Така ще бъде и сега. Елемент, който е важен при подобни задържания за съдиите, за да отличат картона от обикновеното нарушение. Дали задържането е продължително. Ще изберат Асва Квон Витри и Иван Йорданов. Какво са тренирали орлите, когато топката е в подобна зона? Но топката има човек с ляв и с десен крак, така че трудно предвидима е ситуацията за Пламен Андреев и сините бранители. Намекнали Вал Петев на своя тим да атакува далечната града. И означава ли това подаване на Фон Витри с десния крак? Норвежецът стреля, т.е. подава, стреля Бърнар Текпете, но го прави неточно. Решение на Яко Петровски. Доста по-назад е фаул, откъдето се опита да го изпълни Рикардиньо. Сега вече играта е подновена.
по-малко 10 минути до края на редовната част от първото време. Високо вдигнат крак на Джевата Ел Джемили и посегна Георги Гинчев за картона. Отказали се. Явно да. Нямаше умисъл в действие на Джевата Ел Джемили, а и Бърнар Текпетей се наведе. Само един жълт картон за Джевата Ел Джемили до момента в първенството ни подсказва, че испанецът с марокански корени се трябва да играе чисто. Фон Витри с едно докосване за Бърнар Текпетей. Още един фаул на Хосе Кордова и тук официалното предупреждение би следвало да е за натрупване. Това е поне трето нарушение на Хосе Кордова. Факт е, че закъснява в един уборството. Беше доста агресивен. Георги Гинчев знае дали това нарушение или сбора от фалове. Не се картова на Кордова, но едва ли има чак такова значение. Кордова не е заплашен да пропусне следващия матч с ЦСКА. Това му е първи картон за първенство. Човека, който трябва да внимава, е с номер 17. Мнозина определят за звездата на Левски. Става въпрос за Уелтън. Здрав футболист е Текпетей, но и удара беше сериозен. Сините привърженици демонстрират, че изоставането в резултата няма да ги откаже от това да подкрепят своя тим. Много Фон Витри, Иван Йорданов до топката. От тук много опасен може да бъде левия крак на Иван Йорданов. Може да потърси изпълнение, което едновременно да отива към вратата на Пламен Андреев, но и да има шанс някой да играе с топката. Серджо Пат пък отиде до Ивало Петев, за да разменят няколко думи. Иван Йорданов, удар на Иван Йорданов. Тук целта не беше негов си отборник да вкара. Директно потърси попадението Иван Йорданов, но не намери вратата на Пламен Андреев. Проблеми за Левски при изнасянето на топката. Нарушение на Хосе Кордова. Той сега трябва по никакъв начин да не отговаря на Георги Гинчев и на съдийското решение. Сигурност няма намерение да остава своя отбор с човек по-малко, така че трябва да преценява своите действия панамеца. А двама от защитна четворка на Левски вече са с картони. За щастие те не са позиционирани един до друг, тъй като по-често Келен Вандеркап е дясно стоящия бранител до Жереми Петрис. Въпросът тук от гледна точка на Николай Костов е, че топката изобщо не трябваше да бъде давана на съперника в тази зона. Костов, който вече е побеждавал Лудогорец и то с помощта на гол на Кристиян Димитров, но тогава тази комбинация работеше за Ботев Плодив. А Димитров не е болен. Фон Витри с десния крак на далечната града. Възможност за Оливие Вердон. Не игра с топката. Реално никой не направи това след Фон Витри, така че тъж за Левски. И може би просто Вердон не успя да стреля, макар че закачи подаването на Фон Витри. Дълга топка за Уелтън. Разумно пасивен Фон Витри. Футболист, който преди Лудогорец играе за АЗ Алкмар. Един от най-силните отбори към момента в Нидерландия.
Роналдо. Роналдо отляво. Събраха се Уелтън на едно крило и това веднага създава проблеми за Лудогорец. Уелтън престрима. Уелтън пада на тревата. Трудно ще получи дуспа. Този път добро движение на топката от Вандеркап, Краев и Кордоба. Дегонален пас от панамеца, който търси включилия се на фланга негов съотборник. Уелтън, изстрен Уелтън, леко изпълнение, спасяване на пад, корнер за Левски. Дори лек изстрел като този на бразилеца е готов да запали силен ентусиазъм по трибуните. Удара беше точен, така че Серджио Пад трябваше да се намесва. Трети корнер за сините, нито един за традиционно зелените. Асен Митков към Цунами. Чудесно изпълнение от Асен Митков. Това сигурно сте била идеята му, но човека, който центрира, се оказа в засада след опита за удар на човека, който получи паса. Ако получим повторението по-общ план, ще видим цялото движение на Цунами и начина, по който влезе в наказателното поле. А дали има засада на Митков? Краев с глава, дори без да скача над игра Кайл Видал, Роналдо също Вердон. За пореден път Яко Петровски е готов да изнерви футболист на съперника. Няколко пъти сините след сигнал избутват Петровски при спряла игра. Решение на Вердон със сигурност имаше. Петровски се наврява в загубилия равновесие Роналдо. Левски е без победа в 6 мача с Лудогорец от всички надпревари. Но пък последната победа беше много, много сладка. 1-0 в реванша от полуфиналите за купата през 2022 година. Без тази победа нямаше да има една от най-запомнящите се за сините през новия век. Тази също ЦСКА от финала на националния стадион Васил Левски. Франциско Хавиер, по-кратко наричан Сон, трябва да решава проблемите на Ивало Петев, защото трима леви крайни защитници за Петев с травми. Най-ключово е естествено липсата на Тон Недялков. Дори националният селекционер Младен Кръстайч след голяма част от мачовете на тима ни говори за Недялков. Още един корнер за Левски, ако Цунами опази топката от гонещия Руан Круз. Корнер е факт. Но този път не само Митков отива до топката, близо е Джават Ел Джемили. И точно втори изборение ще центрира. Иван Йорданов пази за късо изпълнение. Джават Ел Джемили, още един корнер. Петия. Предупреждение от Георги Гинчев. 3 минути добавено време на първата част. Къде ще подава този път Джават Ел Джемили? Същата зона ли ще атакува своето подаване? Да, на близката града избиване от футболист на Лудогорец.
Добри действия от Руан Крус. Губи топката бразилеца, който вкара единствения гол днес към настоящия момент. Джевате от Джемили. Тепете го преследва. Много добро действие от Бърнард Тепете, макар че се беше засилил и Джевате от Джемили логично опита да смени посоката. Още един фаул на Кордова. Явно е настъпил Кайл Видал. Претенциите на домакините. Значи това стане намислено и по-скоро при падането сука своя глезен Кайл Видал. Ако при това задържане около Хосе Кордова нямаше още футболисти на Левски, можеше да се говори за втори жълт картон, но сега Георги Гинчев няма подобни намерения. И Уелтън, и накуващия до топката Сен Митков. Доста побелява от последните години, като такъв се определи Наско Сираков. Каза, Левски очаква решение от Националната агенция по приходите до месец-два и определи битката с НАП като най-важната. Не тази с Лудогорец, не тази с ЦСКА следващата седмица. Най-важният матч, така каза, така каза Сираков. Рикардиньо. Не спря първоначално добре топката Рикардиньо, но пък после от нея. При тъчлинията бразилеца е срещу двама. Чиста игра на Текпете и тъч за Левски. Бърнар Текпете е много-много старателен, когато Левски играе в половината на разградчани. Текпете, който има 8 гола от началото на сезона в ФБТ Лига и европейските клубни турнири по 4. Иван Йорданов. С левия крак за Иван Йорданов е удобно да потърси наляво Кайл Видал, само че пас е изключително неточен. Добавеното време изтече. Сон. Не изчисти в тъч, рискува, върна топката назад. Тя вече е в Рикардиньо. Той търси Роналдо. Намеса от футболист на Лудогорец, след което е маркирано на решение. И може би с това се изчерпва първата част. Много рисковани действия на Сон. Лудогорец можеше да плати за тях, отивайки на почивка при 1-1, вместо с гол аванс. А сега Серджо Пац ще се постарае да даде спокойствие на съотборниците си. Може би имаше и засада на Рикардиньо, но така или иначе Сон даде топката на опонента. Край на първата част. Руан Крус за момента вкара единствения гол. Лудогорец води на Левски, търсейки седми пореден двубой, в който да не загуби от своя опонент. Търсейки, разбира се, победата. За сега я постига. Чакаме отговора на Левски през втората част, а докато го правим, останете с нашето коментарно студио. Твоята игра на друго ниво. Хазартът може да предизвика зависимост. Бъдете отговорни. Лудогорец поведе на Левски през първата част с попадението на Руан Крус. Сега сините ще трябва да обръщат, за да победят този опонент за първенство за първи път от над 2000 дни. Здравейте, уважаеми зрители, отново от Герена, докато гледаме попадението на Руан Крус. Вдигнаха централните защитници на Левски ръка, искайки засада. Такава на бразилеца обаче нямаше.
и доведе до бурна радост от щаба на Ивайло Петев. Доста по-обран в своите емоции беше самия Петев, а може би доста по-обран като офанзивен стил ще бъде неговият тим през втората част. Педро Нареси за мен е в тима Иван Йорданов, което да не казваме дефанзивна смяна, но по-скоро укрепваща по защитата на Орлите, включването на бразилеца, защото ако по-дефанзивен халф е той като профил, отколкото Иван Йорданов, можем да предположим, че сега отгорец ще изиграе 4-2-3-1. Разбира се, наличието на Нареси вместо Иван Йорданов не означава, че като позиция по терена отгорец ще бъде по-дефанзивен. Това, което казваме, че просто неговия профил е малко по-пасващ на опорен полузащитник, отколкото този на Иван Йорданов. Достатъчно време отделихме на тази тема. Те първо ще видим как ще се развие стратегията на Ивайло Петев за втората част. Факт е, че неговия тим води. Факт е, че отгорец на фона на някои тежки резултати в ФБ Лига напоследък за сега постига положителен такъв на стадион Георги Аспарухов. Ще чакаме Пирошоло след малко. Бърна Тек Петей в наказателното поле. Удар на Тек Петей, спасяване на Пламен Андреев. Макар и подигравателно, този надпис беше към старшите брони на Левски Николай Костов. Отново идващия пас за Бърнар Тек Петей с вътрешен фаут с стреля Ганайца. Ето го и Пирошолото на Левски. Отговор на сектор А, на сектор Б беше скандиран името на Николай Костов. Утре с културата е въпрос на разбиране. Не всеки я приема. Не всеки се съобразява с нея и не всеки я оценява, но вярвам, ще признае, че в тази заря има нещо красиво. Джавател Джимили напредва към вратата на Серджио Пат. Извеждаш паса за Роналдо. Бразилицев наказато поле. Възможно за Рикардиньо. Твърде лек изстрел. Елтън стреля. Удара му е блокиран. Левски получи чудесен шанс да вкара като нищо. Играта след малко ще бъде спряна. Още едно центриране. Роналдо е избутан с две ръце от футболиста на Лудогорец. Ние гледаме първоначалната ситуация, при която Сон доста добре възстанови своята позиция. Рикардиньо. Да, игра с топката, но можем да кажем, че не я оцели. Доста по-плътно трябваше Рикардиньо да играе с топката. Сигурно Николай Костов се надява играта да не бъде прекъсвана. Костов каза, всички мачове са важни, а тези с ЦСКА и Лудогорец са по-специални. И каза, развиваме стил, който е рискован. Левски ще трябва да поема рискове през втората част. Изстрел на Андриан Краев, макар че силно казано, защото усмицата на Левски много леко закачи топката. А преди това сам той блокира удар с глава на свой съотборник. Тъч е изпълнен, но ще трябва да се случи още веднъж. И ако очаквате в настоящия момент, факлите и дима са само от сектор Б, той в сектор А. Вече е обявен левскарски режим. Много технично отиграване от Руан Крус. Още една топка, която Кава Видал губи. И ако Ивайло Петев замени Иван Йорданов, може би вече обмисля подобна съдба и за Кава Видал. Не само заради това отиграване. Въпросът е какво ще замисли Николай Костов, защото той е ограничен по няколко начина. Един път е ограничен, защото групата му е от двама души по-малко от позволеното. Втори път е ограничен от липсата на Дарлан, Фадига, на практика и на Кристиан Димитров и Патрик Габриел Галчев. И трети път е ограничен от това да няма типичен изявен офанзивен футболист с опит в ФБ Лига и в подобни мачове. Да, ще кажете, Илян Стефанов е подобен футболист, но нека не забравяме, че преди всичко Стефанов е полузащитник. След което може би ще репликираме, че такъв играч вече е и Марин Петков.
не чак толкова отдавна и той страдаше от травма и не винаги. Марин Петков напоследък играе като офанзивен човек по терена. Виждали сме го в ролята дори на бек. Отделно при Николай Костов, Стефанов и Петков нямат много минути. Стадион Георги Аспарухов. Ако трябваше да се избере на кой футболист му догорец да бъде показан жълт картон, вероятно ще да избере Пьотровски. Говорим конкретно за действията му в матча. Няколко пъти влезе в разправи с сини футболисти. Иначе преди матча избора сигурно ще да е върху Сонко Сумберг. Ето защо е официалното предупреждение. Сдържане в гръб. За Пламен Андреев, Косе Кордоба. Има опцията Келиан Вандеркап по спокойното решение за Пламен Андреев. Горе демонстрира през първата част, че няма намерение неизменно да поставя под напрежение Андреев, когато топката е в краката му. Петрис загуби от такава видал. Петрис е с картон, заради това вдигна две ръце във въздуха да покаже на Георги Гинчев, че няма да задържи в гръб видал. После бразилеца препъна Жереми Петрис. В конкретно този епизод Ивайло Петев с аплодисменти към Кайл Видал. В своята кариера като старши треньор Ивайло Петев има, да кажем, 11 назначения, 11 подписани договора. Най-дълги му престоя е начало на Лудогорец, като брой срещи 95, докато Яко Петровски отново е на тревата. Удря се слакът в лицето Андриан Краев, своя опонент. Още през първата част говорихме за напрежението между двамата и тук едва ли поляка симулира. Обратно на темата Ивайло Петев, когато за първи път поел Лудогорец, води тима в 95 срещи. Втория му най-дълъг престой е в Еоли Масол, 43 мача. Третия с днешната среща вече е в Лудогорец, 36. Динамо Загреб, 35. Най-краткият престой на Ивайло Петев като старши треньор беше в Левски, когато той нямаше възможност да води сините дори в една среща. Рикардиньо, масирано синьо нападение. Роналдо е в рамките на позволеното задържан, забавен от Кайл Видал. Изрителна топка напред, която отива на гърдите на Келиан Вандеркап. Разбинаха се нидерландеца и Жереми Петрис. И може би ви направи на вас впечатление търпеливия в случая Лудогорец като отбор. Можеше човек в бяло да вземе топката, можеше да се потърси бързо нападение на атаката на Пламен Андреев, на вратата на Пламен Андреев. Вместо това спокойно топката беше останала да излезе в тъч. Рикардиньо се бори с Вердон извън позиция, централния обранител. Клод Гонсало беше там, за да помогне. Пат. Сега Серджио Пат изчисти топката под претекст като реплика след това, че Руан Крус е бил на тревата. Истината е, че Пат беше и пресиран от опонента. Така че под въпрос дали Левски ще върне топката на Лудогорец. Виждате един оборството между Вандеркап и Руан Крус. Левски върна топката на Лудогорец. Някои от феновете на сините се разсърдиха на това действие. Краев срещу Пьотровски. Епизод пореден. Кога ли ще видим епизод последен?
пад. Да, той не беше далеч от грешката през първата част, но става един от добрите футболисти. Много остър шпагат на Рикардиньо. Твърде вероятно е бразилица да получи жълт картон. Още повече, че той продължава и с репликите към Георги Дойнов. Без картон за бразилеца. Може би защото се забеляза контакт между него и Вердон. Евентуално тук да е закачил опорния халф на съперника Рикардиньо. Отново Вердон. Крус. Полегливо докосване от Крус. Все пак Лудогорец получава тъч. Приканва непрестанно Георги Гинчев, играч на двата отбора, да се успокоят, но това е матч с много-много висока стойност. Кордоба. Сигурността преди всичко. Все Кордоба и Пламен Андреев са единствените футболисти на Левски, които не са били сменени в двубой през този сезон. Пламен Андреев, разбираемо, говорим за вратаря на сините. Това не означава, че Кордоба и Андреев са изиграли всички минути и двамата пропуснаха мача с Пирин. Корнер за Лудогорец. Добър шанс за високите футболисти на Лудогорец да застрашат Пламен Андреев. Те се нуждаят и от качествено центриране. Това изглежда опасно, но Роналдо го избива. Фон Витри преследва избитата топка. Изрита я нагоре. Сон. Много спокойно Сон спря топката, вдигна главата, за да види къде е Петровски. Цунами срещу Петровски. Не е видяно нарушение на когото иде от двамата. Асен Митков с едно докосване, пас е пресечен от Нареси. Чиста игра на Кордоба, т.е. пет нарушения от началото на матча. Кайл Видал настъпи без диска Асен Митков. Тук вече нарушение на Кайл Видал и официално предупреждение за бразилеца. Още една причина е Ивайло Петев да помисли за промяна на левия фланг. Още тук Орлите искаха нарушение в началото на контратаката. Петрис, Кордова, Петровски и Кава Видал са най-започнените за момента да бъдат изгонени. Най-вече Кордова. Сериозни претенции от разграчани тук. Ето е първоначалната ситуация. Георги Гинчев подказа на Семитко да се изправи, така че картона не е бил за тази ситуация. Уелтън. За Джевател Джимили. Остро подава на Джевател Джимили. По чудо постижението на Жоел Матип от вчерашния матч между Тотнам и Ливърпул не е повторено, защото футболистът Лудогорец прати топката в собствената си врата. Тоест, креда по-конкретно ли не. Тук изстрела на Рикардиньо. Много хубав, много остър пас от Джевател Джимили. Моментално изпрати топка по тревата към Рикардиньо. Мал шанс за бразилеца. Жълтия картон за Кава Видал е вече графично потвърден. Защо обаче Кава Видал беше в ситуация да пази Рикардиньо и още един играч на сините при последното подаване на Джевател Джимили.
Франциско Хавиер и Далго Гомес. По-накратко Сон изпълни тъча, много хубав поглед от Яко Петровски, подаване за Асвак Фон Витри. Текпът е зад гърба, получава ганайца. Петровски иска топката в полузащитата. Тя отива на далечната града. Кайл Видал в ръцете на Пламен Андреев. Колко бързо Левски ще отиде в половината на Лудогорец с топката. Жереми Петрис. Два пъти сменя посоката Жереми Петрис. Фаул на Руан Крус. Няма проблем бразилец с този картон. Приема го без реплика към Георги Гинчев. През първото по време картоните бяха за Левски и през второто са за Лудогорец. Би било абсурдно тук да спори Руан Крус. Повече участва футбол на Герена. Срещу Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив. Лудогорец изпусна точките от водеща позиция. И двата мача завършиха наравно. Срещу Локомотив София Лудогорец допусна първия гол, но победи. Асен Митков остава на тревата, след като се подхлъзна. Яко Петровски по-бърз от Келиан Вандеркап. Яко Петровски добър финт на поляка. Сменя посоката в наказателното поле. Помага Андриан Краев. Много важна роля на Андриан Краев. Шпагат на Ролан Крус, който закача Пламен Андреев. Крус току-що получи жълт картон. Това е момент, който изглежда подобен на шпагата на Рикардиньо преди 3-4 минути. Там картон за Рикардиньо нямаше, тук картон за Ролан Крус също. Но тук контактът е доста по-плътен. При това и с двата крака не спря на време Ролан Крус. Има ситуации, които както и да бъдат отсъдени, ще бъдат оспорвани. Въпросът е, че се понатрупват доста такива ситуации днес. И може би шпагата на Ролан Крус ни показва защо една ситуация трудно може да бъде сравнявана с друга. Визирайки тази на Рикардиньо. Цунами с десния крак. Цунами, избиване на Сонко Сумберг. Левски натиска доста сериозно съперника. Двете загуби на Лудогорец през сезона в FBET Лига са като гост на Тича. И в Коматево срещу Крумовград, не Ботев Пловдив. Все пак Орлите имат и две победи като гост. А сега ще изпълнят аут. Преди малко Асен Митков се подхлъзна и може би получи болка след въпросното подхлъзване. Дали ще остана докторите, дали някъде другаде, дали пък няма достатъчно добра подготовка следствие на вируса, който изкара Асен Митков. Така или иначе той ще бъде заменен след малко от Асен Чандъров. А поиска ли тази смяна Асен Минков или Николай Костов реши да я направи? В случая без значение, по-ключовото е как ще играе Чендъров до края на срещата. Ще има известна ротация. Показа го с действие и с движение Чендъров. Остава Андриан Краев, човека най-близо до защитата. Левски отново владе топката около 60%. Кордоба. Цунами. Също Тек Петей. Тъча и за гостите. Гостите, които са единствения състав с положителен баланс на Герена за първенство. 10 победи, 3 загуби, 4 равенства. Внушително.
Има редица тимове в историята на NBA лига, чието сборът победи няма да достигне 10. В последните години мнозина определят Лудогорец за фаворит, където и да е, срещу когото и да било. Чисто отнета топка от Кайл Видал. Роналдо. Бългов удар за Левски. Искаше нарушение Кайл Видал, но футболистът на Левски определено се постара да играе чисто. Джевате от Джемили. Основната му конкуренция за изпълнението на тези корнери е извън терена. Удар към вратата на Серджио Пат. Аут. Смяна в отбора на Лудогорец и обсъждат Ивайло Петев и Светослав Дяков. Сега никой от заиграващи футболисти не е повикан. Руан Крус с преваряне от Келен Вандеркап. Подобно изчистване трябва да бъде с много повече височина според разбиранията на мнозина. Рисково топката отиде в Педро Нареси. Горец получава възможността за още няколко секунди отдих. Още няколко секунди по-близо до последния съдийски сигнал. Бърна теквата и много далеч топката от наказателното поле на съперника, но Текпете я праща към Нареси. Колеблив се оказа Хосе Кордова. Не трябваше ли играя с топката? Тя го закачи. Павел Андреев беше достатъчно близо, за да реагира. Скандирания Гунди е вечен от трибуните на Герена. Вече споменахме открития паметник на Георгия Спарухов в парк Гео Милев. Чудесни действия от Бърнар Текпетей, но преди това имало нарушение. А явно и жълт картон за Бърнар Текпетей. Въпросният шпагат е причината за спрената игра. Кордова се скара на Пламен Андреев, но и той не беше перфектен. Иронични аплодисменти от Бърнар Текпете. Отбелязваме ги, защото понякога, не казваме трябва, понякога водят до официални предупреждения. Зависи колко обичив е съдята. Келен Вандеркап, дълга топка, която достига Жереми Петрис. Французина търси подаване. Пореден корнер за Левски и 8-ми за 70 минути, че дори по-малко. Добро заставане от Оливие Вердон.
Въпросът е в колко до сегашните 7 корнера реално Левски застраши вратата на Серджио Пат. Възможност да го направи тук, удар с глава, който е точен, но много лек. Серджио Пат бърза, предпоставки за опасно нападение на Орлите, но паса за Яко Петровски излиза извън чертаната на игрището. Рик Джонатан ще влиза на терена и би било доста изненадващо заменение футболист да не е Кайл Видал. Краев центрира. Изчистване от Сон. Джевате Елджимили и Уелтън. Пресечено е подаването на Уелтън. А тук бразилеца ще пропусна ли матча с ЦСКА. 4 жълти картона за Уелтън. Петия няма да бъде показан сега. Привържениците на червените ще имат сериозни претенции към това препъване в гръб. Николай Костов в неприятелска комуникация с Светослав Дяков. Следното действие на Кайл Видал в днешния ден. Препълването в гръб. Срещу него на Уелтън. Кайл Видал напуска, за да влезе Рик Джонатан. Стратегически отгорец не се променя по този начин. Променя се физически, защото ще влезе доста по-свеж футболист. Един бразилец за друг. Вящите, подкрепящите Лудогорец се спомнят с усмивка невероятния гол на Рик Джонатан на Олимпико срещу Рома. Тогава отбелязан за 1-0. Много бърз футболист, опасен при дрибъл. Дрибъл, който може да завърши с изстрел. Петровски. Много съобразителни действия от Яко Петровски. Рикардиньо преследва в гръб Сонко Суберг. От Гонсалвеш. Вердон за Сон. Чудесно движение от Клод Гонсалвеш. Разбира се, паса на Сон си заслужаваше. Нареси. Краев. Много хубави последни секунди за Орлите, в които топката непрестанно е в тях. Не са единствено зоната по терена, в която е притежанието. Това означава добра визия, добра динамика, добро движение без топка. Сон. Сега вече и индивидуален дрибъл в действията на Орлите. Сон влиза навътре. Хубав извеждащ пас за Фон Витри. Руан Крус очаква подаване. Удар на Фон Витри. Спасяване на Пламен Андреев и Ягов удар за Орлите. Подобен изстрел в началото на това полувреме. Пламен Андреев трябваше да спасява от Бърнар Текпетей. Тогава се справи. Прави го и сега. Традиционните скандирани в подкрепа на Пламен Андреев от сините привърженици. Няма да намерите много вратари в света, които на възрастта на Пламен Андреев да имат подобен опит в елитен футбол. Петровски срещу Цунами. Добра топка за Уелтън Фелипе. Той ще играе един-един с Текпете, който има картон. Чиста изява на Ганаеца. Подаване в наказателното поле.
твърде силно за Рик. Бърза Пламен Андреев, Петрис с прецизен и добър контрол, както и хубав пас за Асен Чендъров. Минали сезон за първенство. Левски победи на Герена. Всички отбори от 8 до 16 място. Но рядко го правеше срещу останалите. Историята се повтаря и този сезон. Ари Кардиньо напуска терена, за отстъпи позиция на Илян Стефанов. Вариантите са два. Джавател Джилимили отива на върха на атаката. Илян Стефанов е зад гърба му. Но не този е предпочетен от Николай Костев, а обратния. Руан Крус. Добър шанс за Олите. Руан Крус през Пламен Андреев и чистване на Хосе Кордоба. Стават доста елементите в играта на Левски, които ни допадат на Николай Костов. Много рискован пас към Келиан Вандеркап. Той не беше прецизен в своите действия. Нито върна на Пламен Андреев, нито пък се погрижи топката да е далеч от вратата му. Чендъров. Гледаме на терена. Двата най-скъпи състава в ФБет Лига като пазарна стойност. Цифрите казват, средно един футболист на Орлите струва 1 420 000, средно един футболист на Левски струва 872 000. Говорим за евро. Словарно това прави 40 срещу 23 милиона. На трета позиция ЦСКА са приблизително 21. Става в тима на Левски, вдига много цената на футболистите. Малко по-опитния от доста от своите съотборници Илян Стефанов загуби нарушение на Андриан Краев. Или пък на Цунами. Сонко Суберг директно към вратата на Пламен Андреев. Задържане от Асок фон Витри, авантаж Уелтън. Вече в наказателното поле Уелтън. Още един корнер за Левски. Този път бързо изпълнение, без да чака друг изпълнител Уелтън. Центриране към далечната града, там е Оливие Вердон. Краев не е натиснат от Рик Джонатан. Подава на Хосе Кордоба. Петрис. Елиминира Руан Крус с дрибъл. Роналдо. Срещу Сон. Роналдо стреля към Илян Стефанов, се отправя удара на бразилеца. Цунами. Търси Илян Стефанов. По-скоро ще намери Джавател Джимели. Не го стори с нито един от двамата. Извеждащо подаване за Руан Крус. Пламен Андреев е близо до средната линия и се справя. Уелтън. Лек хаос като подредба на футболистите по игрището. Джавател Джимели за Краев. Решава да стреля Андриан Краев. Чудото на Асими Фадига беше далеч от изпълнението на Андриан Краев. Картон за Серджио Пат.
историята на официалните предупреждения. 2 за Лески до почивката, 5 за Лудогорец след нея. Серджио Бат изкарваше от терена една от двете топки и получи жълт картон и беше легнал човек на тревата. Така че колкото Серджио Бат бавеше играта, толкова така или иначе тя трябваше да бъде спряна заради проблемите на тъкпата. Франко Русо е избора на Ивайло Петев. Централен защитник. Миналия сезон в Бет Лига, Лудогорец в редовен сезон и плейофите изигра 7 мача в София. Запази 3 чисти мрежи. Но къде само? Също Септември София, на Армията и на Герена. През този сезон Орлите вече победиха на 0 ЦСКА. Старат се да направят същото и с Лески, и то на Георгия Спарухов. Триене към Руан Крус. Жереми Петрис игра с топката вместо Крус. Цунами за Петрис. Бековете на Лески на 2-3 метра един от друг. Фон Витри. Рик. Все още тек пътея на игрището заради локите, които изпитваше преди малко. Няма нарушение на Жереми Петрис срещу Бърнар тек пътея, който претендира, че е ударен в лицето. Остро влизане от Клод Гонсалвеш. Играта му не е чиста, а дори заслужава жълт картон според Георги Гинчев. Феновете на Лески ще бъдат доволни да видят Марин Петков на игрището само след малко. На мястото на Джават Ел Джемили. Решението на Клод Гонсалвеш. Това е момента на смяната. Джевател Джемили вече е извън пределите на игрището. В тях влиза Марин Петков. Дали пък Марин Петков няма най-накрая ще играе на позицията, която му пасва най-добре, или по централна роля ще получи Роналдо. На сменения е Бърнар Тек Петей, който се сблъска с Роналдо. Тек Петей тръгна да дава капитанската лента на свой съотборник. Роналдо прецени, че Ганаец иска да забави играта и да излезе от далечната страна. Припомняме, че тек пътя е с картон. Аплодисменти от Бърнар тек пътя и за привържениците на Лески. Ако продължава с провокацията, като нищо, матча между Лески и Черноморе на Герена ще бъде без публика. Как ще процедират Орлите, защото Франко Русо застава в една линия с Вердом, Сумберг, Фон Витри и Сон. До края Лудогорец с петима защита. Краев. Вандеркап. Отново Андриан Краев. Все Кордова праща топката, която отива на главата на Сом. Петрис трябва да се брани от доста по-свежия Рик. Появи се преди малко на терена, но Рик няма намерение да отива много високо по игрището, защото трябва да се придържа към позицията на своите съотборници. Кордова. Ще остане ли гол на Руан Крус единственият тази вечер? Цунами. Цунами. Илян Стефров и Марин Петков са до топката. Нито един от тях не игра с нея. Рик Джонатан. Петрис с официално предупреждение. Вероятно Рик знае и съзнава това. Не че му помогна като информация, дори бразилец извършва нарушение.
И за пореден път играчите на двата отбора се бутат при спряла игра и почти никога това не води до картон. Може би точно защото знаеш Ерик Джонатан, че Патрис с картон направи това. Ивелин Занев беше близо. А жеста на Тек Пете, конкретно този е към гостуващите привърженици. Уелтън. Спряне с нарушение Уелтън от Клод Гонсалвеш. Не е първият човек днес, който след картон прави нарушение. Някой биха казали, че сме в минутите на Николай Костов и Лески. Дълга топка за Руан Крус. Само, че там са и Хосе Кордоба, и Келиан Вандеркап. Точно те разиграват Панамеца. Чандъров. Седем удара от Левски само през второто по време, но един от тях е бил точен. Роналдо. Краев. Марин Петков. Няма много игрови ритъм. Марин Петков. Нарушение срещу футболиста на Левски. А това е 16-то нарушение през втората част. 11 за Лудогорец. Това пък е общия сбор от първото и второто по време. 34, горе-долу по стандартите на FBET Лига, един фаул на 3 минути. Цунами. Удар с глава, който е неточен. 8-ми изстрел на Левски само през втората част. И предизвикано едно спасяване на Серджо Пат. Тук удара е много сложен. Ако вчера Берое изгради своеобразен рекорд от жълти картони за едно по време, то през първата част срещу Ботев Пловдив. От 4, днес 6 за Орлите през втората част. Марин Петков. Излиза навътре Марин Петков. Спореден пас към Цунами и Уелтън. Винаги се чудим какво ще прави Уелтън. Разнообразен в своите действия. Стреля Уелтън. Да, този удар е точен. Спасяването за Серджио Пат не е чак толкова сложно. Може би се схвана нидерландеца. Като претенции и като жест. При положение, че говорихме колко са ударите на Левски през втората част и виждате колко общо са те, сами разбирате за активизацията в синьо през втората част, продиктувана от рисковата игра, която по принцип Николай Костов възприема за нужна и разбира се от резултата на почивката. Отново изстрел на Уелтън. Лудогорец направи 3 смени, но при 2 прекъсвания, така че ако Серджо Пат трябва да напусне терена, няма да видим първи футболист да пази. Левски няма да прави повече смени, защото 3-те бяха направени при 3 паузи. Или по-просто казано, това, което остава е Ивайло Петев да спре играта веднъж и да направи, ако прецени дори 2 промени.
Кордоба. Гонсалвес. Видяно е нарушение на Андриан Краев. Или не, всъщност това е в полза на... Топката е в полза на Левски. Уелтън. Тъч. 7 добавени минути. 7 минути Николай Костов да победи Лудогорец и като старши треньор на Левски, колкото и далечна да изглежда подобна мисъл при 0 на 1 91-та минута. Най-много мачове в своята кариера Костов има срещу Шахтьор Донецк 12, не е спечелил нито един. Срещу Динамо Киев има 11. Срещу Лудогорец е 0 от 4. Пютровски извежда пас за Рик Джонатан. Това са действията на Орлите в последните минути и е разбираемо. Говорейки за история на Георгия Спарухов, като треньор Петев има победа и загуба. Много хубав финт на Андриан Краев. Уелтън. 92-а минута. За кой ли път Левски търси късен гол? Пютровски. Цунами го преследва. Ще прави ли фал бразилеца? Прави шпагат и той е чист. А, не, има нарушение. И картон за Цунами. Поредните хвърлени предмети по терена към падналия на тревата Яко Петровски, към страничния съдя. Вие преценете, двамата са един до друг. Трудно феновете на Левски ще се съгласят, че това е фаул. А емоционално и футболно със своята асистенция Яко Петровски е един от най-важните футболисти на Ивайло Петев днес. Дали Цунами препъна Петровски или той се хвърли в краката му, преценявате сами. Но извън тази ситуация, прекрасно старание от поляка. Защо обаче върна тази топка назад? Серджио Пат. Играе на сигурно нидерландеца. Петрис срещу Рик Джонатан. И пак се бутат играчите на двата отбора след като топката е напуснала чертаната на игрището. Че вече е свирен. Крус посяга. Ван дер Кап го бута. Крус пада. От тази ситуация не печели Левски, защото времето до края е все по-малко. Още едно нарушение и ще бръкне ли за картон Георги Гинчев? Не. Толкова настървено тръгна към Келен Ван дер Кап, но на всеки случай, ако трябва пак да разтървава играчите на двата тима. Говорим за първите 4 минимално добавени минути, то към 7-те трябва да има още. Добавеното време и секундите отвъд него пък са, макар са зададени параграфи и съвети към съдиите, страшно субективни като решение. А Спас Делев ще влиза на Герена срещу Левски. Трис и Петков срещу Рик. Тъче е за Лудогорец. Смяната ще се извърши сега. Спас Делев заменя голмайстър Руан Крус. Той няма да бави много играта, защото има официално предупреждение. Други въпрос е, че от Левски искаха и второ такова. Да, Руан Крус тръгна да излиза от друга зона. Роналдо го избута. Отново гола на бразилец. Руан Крус вкарал през този сезон и на ЦСКА и на Левски.
Аз съм си още 1 октомври. Петрис. Отново Марин Петков и Жереми Петрис до футболиста Младогорец. И отново тъч за Орлите. Деветдесет и шеста минута. Позната ситуация. Тъч за Младогорец. Орлите са много, много мъдри в последните секунди. Топката не е мръднала от ъгъла, в който се намира сега от минути. Няма да остане там. Аут. Пламен Андреев бърза. Късо за Кордоба. Финт от Панамеца. Топката изобщо не е където Николай Костов и Левски искат. Няма как вече да не се играе с дълги подавания. Келян Вандеркап и той в предни позиции. Рик. Спас Делев срещу Асен Чендъров. Спас Делев ще направи всичко възможно. Топката отиде в Левски максимално късно. Не се случва по планирания начин от Делев и неговите съотборници. Кордоба. Край в предни позиции. Роналдо атакува топката. Тя отива на главата на Сонко Сумберг. Келян Вандеркап. Добър контрол от нидерландеца. 7-та от 2606 дни без победа на Левски срещу Лудогорец за първенство ще продължи. Въпросът е може ли Левски да вземе поне точка. Цунами. Центриране на Цунами, който се връща в него. Вандеркап срещу Делев. Бързо отнемане на топката е целта на Левски. Точно обратното от Лудогорец. Край на двубоя. Край на този матч. За пореден път в своята история Лудогорец печели срещу Левски на Герена. 28-ми успех за Орлите срещу Левски във всички турнири. Изключително трудно постигнат с гола на Ролан Крус, но пък и доста сладък, защото идва срещу един от най-големите дразнители в исторически план и разбира се един от конкурентите за титлата през този сезон. Битка за титлата, която изглежда великолепна от началото на зона в ФБ Лига. Битка, в която са замесени много отбори. Два такива гледахме сега. Един от тях спечели и това е Лудогорец.